Официалното шествие в София започна от президентството, предвождано от държавния глава Росен Плевнелиев и министъра на образованието Тодор Танев. Хиляди ученици и преподаватели се включиха в него. Шествието завърши с празнична програма пред Народната библиотека Свети Свети Кирил и Методий. Огромно множество се стече пред паметника на Свети Свети Кирил и Методий, за да поднесе венци и цветя и да се поклони пред делото на светите братя. Президентът Росен Плевнелиев призова обществото да формира образовани граждани. Той подкрепи и образователната реформа. Пред нас се изправя най-високата отговорност – да формираме образовани и отговорни граждани. Затова е нужно да реформираме училищната система и да я пригодим максимално към изискванията на съвременния свят. За да успеем в епохата на глобалните мрежи, на високите технологии, трябва да изградим икономика на знанието. Честит празник на знанието и духовността. Често казваме нашите свети букви, събирайки в това понятие преклонението, което ние като народ имаме към знанието, образоваността и науката. Образованието на децата векове наред е най-ценното, което се опитваме да им дадем. Най-много въодушевление и аплодисменти предизвикаха първокласниците от столичното училище Любомир Пипков, Анна Алексиева и Борис Христов. Те изрецитираха стихотворението «Аз съм българче» от Иван Вазов с огромен ентусиазъм. Аз съм българче и силна майка мене е родила с хубости, блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче и расна в дни велики, славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Днес кирилицата е използвана от над 250 милиона души по света. На нея пишат освен българите и сърби, украинци, монголци, руснаци и други.